Изумителна, дълбока и вълнуваща приказка за видовете мъдрост ще откриете в приковаващия вниманието на читателя роман «Измамният живот на възрастните». Тук загадъчната италианска писателка Елена Ферранте ни разказва за превърналата се в непокорна тинейджерка Джована, която търси новото си лице между лъскавият Неапол и Неапол на низините, крайностите и вулгарността. Но ще успее ли да си отговори на въпроса в какво огледало трябва да се погледнеш, за да разбереш какъв си? Измамният живот на възрастните е дълбок роман за трудното съзряване, чрез който Ферранте още веднъж показва, че е ненадмината, както казват от Times Великобритания.